топ 5 скина във Fortnite, които дори не знаете, че съществуват. На пето място ще сложа този скин на Farmer Sale, който не знам, но аз никога не съм чул, че дори съществува. На четвърто място ще сложа скиновете на NBA, които поне аз не съм чул никога, че съществуват. На трето място ще сложа този скин на Stage Slayer, не знам, не съм чул никога, че съществува да говори такъв скин. Пишете в коментарите дали вие сте чували, че съществува такива скин. На второ място ще сложа този скин на Tech, който нали, не знам дали изобщо да видим колко хора го използват. 843 човека го използват този скин. Аз никога не съм попадал на игра на Battle Royale, когато този скин да го има. И на първо място ще сложа този скин на Лавендра, не знам как се произнася точно, който е меко казано булкрап и е на пето място в тази